Започва събота вечер с БНТ. Единственото шоу, което на Иванов ден няма да покани ивановци в студиото. Очаква ни много забавление с певиците Мила Роберт и Тони, както и с водещия тази вечер Ники Станоев. Добър вечер, България! И честита нова година! Бъдете здрави! Нека да има повече усмивки и по-малко COVID! Нека 2023-та да донесе повече успехи и по-малко срамни мачове на националите! Нека тази година да ни даде повече мир и по-малко каращи се участници по реалити шоута! И разбира се, честит Иванов ден! Днес празнуват близо 140 хиляди българи, а през месеца над 700 хиляди. Една от тях е и певицата Тони, която ще видим в края на шоуто. А на черното диванче ни очаква самата Мила Роберт. Но преди всичко, време е за традиционния обзор. Време е за това, което ни впечатли в новинарски поток в дните между Нова година и Иванов ден. Честито на имениците! В средата на седмицата автобус, движещ се по линия 213, се блъсна в тролейбус в района на Лъвов мост. Пострадалото превозно средство стана известно и като тролея на дядо Коледа, тъй като беше украсено празнично и шофьорът му се бе облякал в костюма на добрия старец. Органите на КАТ тепърво ще решават кой крив, кой прав. Ние обаче знаем едно. Някой явно не е бил доволен от подаръците по телхата. И друго можем да сега. Шофьорът на 213 няма да е слушкал достатъчно, за да получи нещо до година. По света. Френски град сменя името си за една година от мъжки род на женски род, за да покаже, че между жените и мъжете има равенство. Това предаде Франс Прес. Промененото име на град Пантен с добавено Е накрая вече ще звучи на френски Пантин. Но промяната е само символична. Добре, че дупница не са се светнали да направят нещо такова, защото не ми се мисли. Американският актьор Джереми Ренър бе тежко ранен от своя снегорин. Звездата от Отмъстителите беше откаран в болница след инцидент пред дома му в Рино, Невада. Член на семейството е заседнал в снега близо до дома му. Използвайки своя снегорин, Ренър успешно изтеглил автомобила. След това актьорът излязъл, за да говори с роднината си, но снегорина започнал да се движи. Докато е празен, Ренър се опитал да се върне на шофьорското място, за да спре движението, когато изключително тежкото съоръжение почти го прегазило. След трагичната случка поне знаем едно. Едва ли скоро ще го видим отново в ролята на Ястребово око. Спорт! Мегазвездата Кристиано Роналдо бе представен през седмицата в новия си клуб Ал Насър. Футболните експерти продължават да са шокирани, но за нас е ясно. Роналдо има 200 милиона причини да го направи. Само не знам защо на пресконференцията на стадиона на новия си тим заяви, че е радостен, че ще играе в Южна Африка. Вярно, популярното коментаторско клише казва, че топката е кръгла, върти се. Той земното кълбо е кръгло, но Саудитска Арабия все така не е Южна Африка. Недоброжелатели коментираха, че гафа на Роналдо е като която и да е медийна изява на Валери Божинов. Но ще ви кажа едно. Долу ръцете от Валери! Не стига, че направи фурор в футболните студия на БНТ, но и през седмицата разбрахме, че е на път да стане коментатор в Sky Sports. При това, докато рестартира кариерата си в Добруджа. Къде отиваш ти? Според слуховете, близки на футболиста са го попитали какво ще си пожелая за новата година. Валери скромно отвърнал. Нищо. Да се върнем обаче на Роналдо. Макар той да посреща нова година като играч на Ал Насър, редица фенове на Манчестър Юнайтед с изненада получиха актуалния календар на клуба, в който португалската звезда грее от месец януари. Ми толкова така може, сигурно скоро ще видим Меси с тениска Левския вечен. Или Мбапе с екип на ЦСКА. Що не? Шоу-бизнес! Фолк-звездата Камелия пише сама биографична книга, в която се зарича да разкрие най-личните си тайни. Аз си мислех, че след една-две фотосесии за еротични списания и честите разголени снимки в социалките, мислех, че вече всичко е разкрила. Но, щом казва, тръпна в очакване.
Изпълнителите на главните роли в 60-тарския филм на Франко Дзефирели «Ромео и Жулиета» подадоха жалба срещу филмовото студио в съда в Лос-Анджелес заради участието си в гола сцена. Оливия Хъси и Ленард Уайтинг са били съответно на 15 и на 16 години по време на снимките, а днес претендират за обезщетение от половин милиард долара. Оливия, Ленард, всеки прави компромиси в живота, моля ви. Но дори този на Роналдо струва по-малко. Нашето шоу обаче си струва. Затова е време да продължи. Това е събота вечер с БНТ и мен, Ники Станоев. Днес ще бъде изключително интересно, защото на гости ще ни бъде самата Мила Роберт. Аз от сега съм сигурен, че няма да има по-забавно нещо по телевизията по това време. Със сигурност. Не само заради Мила, но и заради страхотните импровизатори. На финала пък ще чуем певицата Тони, която наскоро се завърна на сцената. А сега... Сега е време да отговарям на вашите въпроси. Сядате пред клавиатурата, питате ме в социалните мрежи нещо, което ви е много важно, а аз отговарям както мога, защото започва само да питам. Калина Йорданова от Пловдив ми пише със следния казус. Руса съм, изглеждам добре, но заради това жените ме мразят, а мъжете ме подценяват. Как да докажа, че не съм глупава? Калина, много е просто. Отиваш на bnt.bg, попълваш регистрационна форма за участие в последния печели и идваш да играеш в играта. Виж, хем ще покажеш, че си начетена, хем ще те дават по телевизията. Юрлин Горанов ще го видиш наживо. Mm-hmm. Филип Пенев ме пита. Къде е по-добре да си в час пик, в претъпкан вагон, на метрото или в задръстване на булеварда? Често казано, в час пик е по-добре да си на спокойствие вкъщи. И то в селска къща с дворче, бате. Стефания Тянкова от Ловеч ме пита. Кога портретът с приятелката ти отзад ще се превърне в семейен портрет? Не знам, ама май идва време да помислим по темата, че тук виж, когато портретът стане семейен, може да не съм аз в него. Алф! Ако не се увирам на време, нали... Живко Атанасов ме пита. Защо все още трябва да излизат вестници? Как? Ако пробваш да убиеш муха с таблет, може да му напукаш екрана, разбираш ли? Скъпичко излиза. Камен Донев ме пита. Камен Донев от Шумен. Добре, можеше да отруси. Има ли роля, която като актьор би отказал? Разбира се, не бих се снимал в реклама за хапче против запек. Или хапче против диария. Но всичко това е като казваш актьор, нали? Като халтураджия. Първо ще попитам какъв е хонорара. Кредит има да се изплаща. А стане ли детенце, а запълна ли портрета, ще стана два кредита. На финала въпрос от Димитър Киров. Отдавал ли си се някога на платената любов? Уви, не. Все още не съм получил добра оферта за това божествено тяло. Ами, няма оферти. Аз вая тяло в фитнеса. Вие не спирайте да ваете тела на диванчето и да ми задавате важните житейски въпроси в постовете и сторитата, които може да видите в профилите в социалките сега. След малко събота вечер с БНТ продължава със специалното участие на Мила Роберт. Преди всичко това е време за традиционната класация. Топ 5! Нова година носи нови планове за пътуване из близки и далечни дестинации. Но какво ни преследва? Където и да сме по света? Какво?
Това са нашенците в самолета. Именно за първата декласация тази година те са там. Посветена е на тези нашенци, на нашенците, нашенците около летището, нашенците в самолета. Защото само така можем да се предпазим от новите измерения на байганилото Булгар, Булгар! Да започнем с номер 5. Петата позиция в класацията е за натъпканите нейлонови трубички в ръчния багаж и силната миризма на парфюм. Ама не на един, на много парфюми. Аванта! Значи, той 2000 евро е дал за тая екскурзия. Ако не вземе подаръци за децата, магничета и парфюм на Далавера, все едно не е минала калотина. Фъцкай, фъцкай! И нема се къпиш. Европа вече е достъпна, а куриери носят доставки от цял свят. Ама да не натъпкаш армагани в ръчния за някои нашинци е равносилно на самоубийство, бе, хора! Видите ли претъпкан багаж близост до вашите места? Веднага слагайте слушалките, защото ще ви надуят глупавицата. До края на полета. Продължаваме с номер 4. Четвъртото място е за една реплика, която може и да не чуете на български, но чуете ли я, знаете, че е нашенец. На чужбински звучи така. Can you, if you please, if you love? Може ли, ако обичаш? Може ли, ако обичаш, да си сменим мястото, има предвид човека? Значи, знаете, за да си букнеш конкретно място в самолета си, се плаща екстра. Но да се бутнеш на конкретно място си е възможност, която българина използва for free. Авантакис! Тъкмо си седнал, забил си слушалките, загледал си се през прозореца и ще усетиш приятелско сръчкване. Приятелско сръчкване в бъбреците. От мустакат мъж или жена, се е тая. Виждам, че си сам. I see that you are alone. If you please, нали, ако не е проблем, може ли си сменим местата, че ние сме заедно, сочайки човека до теб, отново мустакат мъж или жена. Както се казва, ма кой си ти, че да заставаш срещу тях, бе? Кой си ти да застанеш между тях? Ставаш и заминаваш. Продължаваме с номер 3. Трето място. Третото място е за максимата. Безплатното е свещено. Българите по чуждите летища и самолети често се познават по желанието да използват всичко безплатно. Всичко! На летището се взима безплатно списание. Ма то е брошура, няма значение. Взима се. В самолета има безплатна храна. Лападунди, лападунди, лападунди. Долива се безплатно. Ма вода. Сипи. Уиски. Двойно. Така. Турбичката за повръщане се сгъва прилежно и се прибира за вкъщи. Какво? Естествено, ако не е използвана преди това. Ако използвано отваряш прозореца, сушиш се отваряш. Но може преди това да си прибрал храната за вкъщи, нали? Под някаква друга форма, както и да е. Казано с други думи, шамар да е, на аванта да е! Не случайно някои по-избухливи нашници успяват и някой шамар да си докарат с претенциите към стюардесите. Продължаваме с номер 2. Втората позиция днес е за българите, които през юли са облечени на летището, така сякаш е ноември. Някои чужденците могат да решат, че това е налудничава идея. Това са някакви лунатици или дори терористи, не дай си Боже. Но ние знаем, ние ще ги успокоим. Има нашинци, които просто обличат всичко, което са купили от Миланото, за да спестят от свръх багажа. All in, бате! All in! Не, all over! Време е за първата позиция днес. Точно така. Всички знаем за какво става дума. Аплодисментите при кацане. Ма това си е нашинска работа, бе. Само ние си го правим, бе. Ние само отдаваме тази чест. Пилотирането на самолета не е за всеки. Но в гражданската авиация не правят кобрата на Пугачов. Сеш се?
Затова няма нужда да аплодираме този иначе обикновен и скучен перформанс. Спокойно! Човека каца, хе-хе! Толкова пъти, колкото излитал. Бон вояж! И нека броят на кацанията съвпада с броя на излитанията. А след малко затягаме коланите, защото на борда на събота вечер с БНТ ще дойде Мила Роберт! Останете с нас! Събота вечер с БНТ продължава с мен Ники Станоев. Време е да поканя първият ми гост днес. Тя е млада, дръзка и до болка откровена, както на сцената, така и в живота. Песните й са далеч от мейнстрим сцената, но няма човек, който да ги е чул и да не се е открил в тях. Или да не си ги запява. Тя е цветна, нестандартна и обича да провокира у хората стремеж за свобода и за приемане на нещата такива, каквито са. Дами и господа, мощни аплодисменти за актрисата, певица и художник Мила Роберт! I'm so blessed, I got my voice, my voice, my choice, yeah. No more crying, trying, lying, spying, no. I'm so blessed, I got my car, my home, my zone, yeah. No more losing, bruising, snoozing, boozing, no. I'm so blessed, I got my girls, my gays, my days, yeah. And us together can help love last forever and ever. I love me, I love boys. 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 Boys love me. I love me. Think that's about the size of it. I can never really, baby, put a price on it. I'm content with intent. I got money in my hand. Shake a leg, break it too. If I can do it, so do you. Safe and sound, got no doubt. Keep my feet above the ground. Got my birds, got my bees. Got my crazy magic beans. And for now, I don't care what could happen. I ain't scared. Now I jump, will you too? Life can't wait for me or you. I'm really cringy right now. But babe, it's okay to feel lame. Trust me, we're the same. I love me, I love boys. I love me, I love boys. I love me, I love boys. Boys love me, I love me. I love me, I love boys. I love me. I love boys. I love me. I love boys. Boys love me. I love me. Аплодисменти за прекрасната Мила Роберт! Прекрасна Белисима, бедна Белисима! Ей! Заповядайте, мадам. Заповядайте. Какво направите? Пак избухна се супер яката песен. Харесва ли ти, верно? Много ясно. Харесва ми, особено припева. Първата половинка на припева пуза мен. I love me. I love boys, си е твоя си. Защо пък точно пък тая пък песен пък сега пък си хареса и с нея реши да влезеш? Ами аз значи написах много песни 2021, ма страшно много песни. Това е една от тях всъщност. И тя излезе наскоро с клип, така че затова ти я пея нея. Много ме кефи. Много се радвам. Много е и фънки, и си е лекичка, и е така за януарската депресия. Идеална е. Супер е. Знам, че любимите ти теми за разговор са Бог, смърт, секс и пари. Не знам абсолютно в какъв ред. Това са темите, на които ми се говори цялостно в живота. Сериозни неща, ама неудобни неща. Трябва всеки ден, вместо small talk, да, такива сериозни теми. Не смърт. Как се чувстваш спрямо смъртта? Страх ли те? Ами, деца, вика, умирам си, само като си помисля. Само като си помисля, си умирам. Страх ме е да си помисля. Умираш се от страх? От страх си умирам.
Но виж, като се сетя за другата тема, че има Бог, викам, окей, ще се оправят нещата. Ще се оправят нещата, нали? Той ще... Оттам, да. Има ли Бог, значи трябва да има и кинти. Имат логика, значи те са бизбизе. Значи умираш, отиваш при Бог и с Бог са такива, добре, я да видим какво си направил тук. Да? И се прави един репорт, нали, какво си свършил, какво не си свършил, кое да. Е окей, кое не. И се почва един много интересен разговор. Докладвам му, т.е. някои хора го научат изповед, аз докладвам му. Да, и той също те пита много неща. И е такъв, мислиш, че не видях. Мислиш, че си говорим. Специално аз и ти си говорим не само с Бог, ами с много, много, много интересни неща. Хората си мислят, че се шегуваме с тези неща, но ние не се шегуваме, просто защото фонтанелите са ни отворени и имаме тази възможност да го направим това. Всеки има тази възможност. Реално. Ми защо се запушват тогава според теб хората? Ами без да искат. Без да искат. Е така от... От всеобщо ежеда. Без да искат. Нека абсолютно тапичка. Ама трябва да се отвори, наистина. Ти кога се отпуши за музиката? Кога се отпуши и защо си го заплю? Искам с музика да се занимавам. Винаги съм била жестоко влюбена в музиката. Като дете не можех да пея особено много. Но супер много исках. Постоянно пях. Винаги на детско парти хващах микрофона така... и се почваше една нахално дете. Страшно нахално. Разбирам дете. Винаги те, го искаше. И лека по лека там към 7-8 нещо се отключи. Помня, че в колата изпях «Твоята майка ще се чуди». И... И тогава мал Ванче, какво каза? И майка беше така, я пак. Защото допреди това нямаше въобще такива неща. Да. В смисъл беше лошо. Леля Белослава нещо със... Няма ли да изпеете? Ох, прекрасна. Имахме общ концерт преди години. Беше много хубаво. Със сигурност. Как се казва в моя край, шашава си от всякъде и в музика, и в обличане, но това е, възможно, най-благия изказ да ти сложат емблема шашав в моя край. Това е най-благото нещо. Това е топа на топа. Кой е твоя край? Кой е твоя край? Винен! А, ма това е моя край! Ма как така това е? Не стига, бе! Ма никой нищо не ми е казал! Чай са, откъде на къде Видин? Виж сега, моето село е Киряево. Така, там е. Което е до Зайчер, което е в Видинска област. Така че не съм баш от Видин, този айде, регион ми е доста познат. Айде, като изкарваме тук картите на масата, аз имам леко сръбска жилка. Ма не баш, защото тия села ние сме ги подарили там заради една война. И моето е до Зайчер, Неготин ми е едното сръбско село, което е Бракевац, Брачевци. Аха. Майко, гледай ако ти. Продължаваме, ще окажем роднини, така че по-добре. Да. Ма как не съм те виждала с тебе като дете? Да, знам, че лятото... А сега всяко лято бях на Киряево. Да. Ама ти не си ходил на Киряево, ти си ходил не съм в... си ходил на Киряево, аз. Да. Аз си ходил на Раяновци. Ми то е много близо до мене. Нали? До Белгочешките скали. Белгочешките скали и Рабиша. Да. Абе, то е едно... Знаем себе. Стига толкова за... Знаем се. Добре, като дете, супер палаво, предполагам. Да, но сте неприятно дете, със сигурност. Неприятно само за мама Ванче, предполагам, но за другите си забавно. Не, по дефолт. За всички. Просто постоянно ще прави нещо, което не бива. И ще трябва някой да го варди, но казва, излизай от шамандурата, не дей ходи до шамандурата. Бе, напрегната история. Напрегната за другите, за тебе не. За другите за мен купон, да. За какво ти е слава тази шамандура там, ако не отидеш до нея? Абсолютно. Нали? Кажи, да. Помниш ли най-голямата пакост, която си правила като малка и дали имало бой с шамандурата? Или тояга, или каквото иде? Човек, много са, не знам как да... Имаше във Варна, понеже аз съм и от Варна. А за Варна знам. Видим, Варна, да. Те са две пристанища. Ви. Да, факт. Варна е най-далечното пристанище на Видин. Сещам се сега, че полях едно момче с олио. Моля? Не беше горещо. Ох, точно. Не знам защо ми се стори, че това е жестоко готино отмъщение за това, че ми свали гащите или нещо такова. И после баща му много се ядоса и искаше да ме ходи да ме залива мене с горещо олио. Така ли? И си спомням, че се крих в ужас там в къщи. Сега хареса ли ти да заливаш момчетата с олио масажно? Или по-скоро да те залива теб с масажно олио? Само да питам. Не, това ми е много кичозно. Кичозно ли? Това ми звучи жестоко кичозно, не. Окей. Значи нещо семпо.
нещо семпло, любов да има така... Любов. Много е важно. Да, е, да ви е готино да се разбирате, да, да ви е уютно. Аз я виждам тая любов и я чувам в текстовете и в песните. Наистина там е само чиста любов. Особено Ваню. Днеска Иванов ден. Поздрави още и да за имениците. И мога ли си гадже, което се казва Иван? Бившето ми гадже се казва Иван. И много го обичам и наистина искам да е много добре в този живот. Гадже, честити имен ден на Иван. Браво. Личи се, че си професионална актриса. Браво. Глупости! Нали сам каза, че има само любов в моите песни. То е истина. Така е. Квото е могла давате, Иванка, оправи се, бате. Окей, но ти наистина си, не знам хората дали знаят, но ти наистина си професионална актриса. Не ти ли си занимава с кино, с театър? Да, занимавах се с театър известно време, докато го учих. Доста, доста активно и постоянно, всъщност. До момента, в който не завърших и не си казах не, ще правя само музика вече. Много ясно. И реално се чувствам много уютно в това да правя само музика. Да. Страхотно. Ти не само, че правиш музиката, ти сама си писаш и пишеш текстовете. Също така вече и продуцирам. Very good, защото знам. На компютър, да. Ние сме се виждали, сме си говорили. Разцъкваш точно музикално процесство, като, нали, на уважаеми зрители, музикално процесство не означава да си продуцент, мафрен, човека с кинтите, човека, който събира сегментите, създава музиката. Да, прави бита, слага басче, слага тука пианце. Слага рамага. Да, цялото нещо. Който слага. От нищо, да. Слага, слага. Слага. И разцъква вайба. Yeah. Всички текстове ли, които пишеш, са по истински случай? Абе... преувеличени, но да. Всичко са някакви неща, които чувствам, мисля и... да, но искам, може би, да се науча да пиша от някаква друга гледна точка, нали, да бъда някакъв добър писател, който може да пише само чрез въображение, а не чрез емоциите, които го връхлетяват всеки ден. Но за сега е само от емоции. Виж, в песента все по-добре ще става. Mm-hmm. Обръщаш внимание, предполагам, че е COVID песен това, на депресията и на тревожността. Да. Имало ли си такъв проблем, като говорим за това, че идва от живия живот? Постоянно, аз съм ето така. И то това е откакто се помня. Смисъл, аз съм много добре, а изведнъж нещо черен облак над мене и влизам в... Оха ми то сега, аз тук дали ще се справя с всичко това, на къде отивам в този живот. И нали, едни тревожни мисли, които ти пречат да съществуваш нормално в ежедневието си и да вършиш работата си по готин начин. Какво ти изкарва това? Хапчета, психолог или да твориш? Знаеш ли какво ме изкарва? Напоследък мисля, че го открих. Кое? Много рязко да направя нещо извън зоната ми на комфорт или въобще нещо е такова... Дето въобще не очаквам, дори да слушам някаква музика, дето тотално не слушам. Си пусна метал. И съм така, това не ми харесва. Окей, вече мисля за друго. Вече съм на друго в главата си. И според мен, като направим нещо рязко, така се изкарваме от всякакви такива състояния. Ние не знаем коя е зоната ти на комфорт, защото ти наистина си мега микс. Ето имаш и парчета, които са от друга съвсем. Даже в началото избухна с Азис, с едно парче, което направихте, което беше много интересно. Абсолютен мегамикс на... А какво предстои? Давай, давай! В предното парче, за което говорихме в клипа, е Мария Бакалова. Вие сте били със студентки. Да, да, да. С нея наистина видях, скоро гледам по сторите, обикаляхте насам натам. Поддържате още връзка, предполагам. Много се обичаме, да. Да. Супер свежари сте и двете. Защо ядохте консерви в чужбина? От недостиг на пари или просто това е някакво гурме изпитание? Ето, както ядоха ни се, какво ядохме? Царевички. Кисели краставички. Кисели краставички. Както сме си, такива ще сме си. Това е, каквото си е вкусно, си е вкусно. Сега как да не си вземеш едни краставички и да си гледаш, какво гледахме, някакви стари предавания, да. Смешни телевизионни. Ага, не адулт, стари адулт филмс. Не. Пиди. А как се запознахте с Мария? По време на кандидат-студентски изпити или отпреди това се знаете? По време на кандидат-студентските изпити, първите дни там. Надушихте се? Ами, да, беше някаква много съдбовна среща.
Но си станахме приятели всъщност в последствие вече. Чакай, каква среща е било? В началото казваш много... Ами някаква такава беше като от филм. Защото постоянно се чуваше нейното име, защото тя беше с най-добрата оценка от всички. И постоянно навсякъде Мария Бакалова, това Мария Бакалова, онова. Аз по принцип не се интересувам много, но ми стана е така интересно, нали, каква е тази Мария Бакалова? И стоиме всички на столчетата там, където, нали, гледаме изпита и аз се обръщам назад и съм, абе, извинявайте хора, коя е тази Мария Бакалова, за която всички говорят? И момичето, което съм питала, каза, здравей, аз съм Мария Бакалова. Awkward. Да. Добре, якото в твоите парчета е, че наистина са social. Има ли някакъв социален проблем, тема, която да искаш да засегнеш сега в предстоящото парче? Сега, страхотно много са. Давай. Като цяло, всякакви осъждания на човека, до ближния, на тема пол, възраст, сексуалност, раса, каквото и да е. Смисъл... Всякакви емблеми. Всякакви емблеми. Някакси много искам да се приемаме и да не си казваме, а то слуша чалга, о, добре, тогава не искам да говоря с него. Или, а този е еди какъв си, антиваксър, ваксър, вот, а, не ми говори, виждате, този е глупак. Да. Вече не го уважавам. Виждате като белия гандаф. Се маха от очите ми този гази гняз. Не, смисъл, аз искам чрез изкуството си да някакси, ако мога, да сплутя и малка част, дори и такава двама човека да могат да се сплутят и да бъдеме по-заедно някакси. Правиш го, мила ми, мила. О, надявам се, надявам правиш се. Правиш го. Ще изчакам да отпиеш, защото следващия въпрос може да зададеш малко. В един друг клип дондуркаш бебе. О, просто да. Имам една рубрика, само да питам, не ти ли... Така бабишки, аз като чичак да попитам, нали? Не ти ли е време вече да дондуркаш бебе? Бебе? Не. Това е голямо вече. Окей, искаш едно такова да си отгледаш скоро? Със сигурност искам да имам дете, но може би няма да е скоро, защото сега имам намерение да работя следващите 4-5 години, много стабилно. Но това е божа работа по някакъв начин. Аз докато не срещна някакъв човек, който да му каже, ти си супер забавен, ти... Нали, мога да си говорим някакви велики неща и си отговорен човек. О-хо-хо, хайде да правим дете, хайде, wow. Добре. Нали? До тук съм 2 от 3. На отговорността ли, куца? Ах, куца на отговорността. Но пък има един друг отговорен човек. Тя е 3 от 3, даже тя е топа, тя е 10 от 10. Тя дали е готова да стане баба? Аз не знам, много ще ми интересува как тя бабо много, Ванч. Тя много не готова да стане баба. И по никакъв начин не желая такива неща. Тя е по-млада от мен, остави я на мира. Всички знаем, тя е по-млада от мен. Поне, тя млада от всички хора на света. Ама така, Ванчето че... е, затова е Ванче. Тя е най-младата от всички. Най-младата от всички. Тя, значи, поне 5 години ще й дам аванс, да може да... Да се настрои. Да. Да. И то пак не мисля, че ще устарее за тия 5 години, но да ще има здраво. Няма как да устарее. Тя, е, да. Тя е фараон. Прекрасна е. Да. Ваня Щерева. Говорим много за мамчето. Татко ти не го споменаваме. Как сте? Какви взаимоотношения? Много добри. Баща ми е душица. Чудесен е. Това значи, че той те слуша. Ти слушаш ли го него? Той нищо не ми казва. Той е казал, ти си гониш нещата, ти се оправяш. И въобще не ми се бърка. Много е готин. Но супер. Да, мисля, че той би се изкефил да има внук. Мисля, че има дуети. Ти сега ме заплаши преди малко, че ще има някакъв дует да видиш какво ще става с поп-фолка пак. Предполагам, че пак дует ще избухнеш скоро. О, не. Нали? Съвсем други неща. Така ли? Обаче това, над което работя в момента, е такава смесица на жанровете, че направо и аз не знам какво се случва. Добре. Смесица в жанровете. Ми защо не вземеш да размесиш жанровете съвсем и ето тази красота, прелеси, този извор на хиляди милиони таланти да разцъкаш? А кой? Не само българо-гръцката дружба да сплотяваш. Искаш да направим нещо. Мислиш, че няма да го направим много. Искаш ли да направим нещо заедно? Айде сега ли? Не, вие в рекламите може. Те са 3 минути, на мен са ми достатъчни. Ще направим нещо заедно. Добре, мислим го. Мислим го. Да. Аз съм ти писала на тебе
Май да, за клип да участваш. За клип, да. Ма тогава някакъв бък имаш. Ма нещо не стана. Станаха неща. Дей сега, аз говоря за 3 минути, не стана, ще ми излезе име, не дей така. Ще се разберем след малко. Мила, ти си толкова била, че винаги си добре дошла тук в събота вечер с БДТ. Аплодисменти, приятели. Сега е време за една, която лично за мен не е добре дошла. Дама, айде ще я наричам дама, ама фокус групите показва, че трябва да имате хороскоп. Трябва да имате хороскоп. После и в TikTok стана известна, ужас. И май вирна нещо носа, ще вземе да порасте по-голем от моя, бошке. Ама айде да отварям тази тема за носовете. Нека си я поканя, пак тя да си каже каквото там смята, че звездите са и дали. А поисменти за Яна. Яна! Разбрах. Добър вечер. Разбрах. Хубаво. Така. Сложи си микрофона. Ето, сложих си го микрофона. Ей, Боже, то пък все едно без микрофон не мога да го кажа хороскоп. Както и да е. Изобщо не е смешно. Давам директно, колеги, давайте да давам каквото така, нали, трябва. Хороскопа. Овен. Нямам нерви тази седмица. Ужас. Овен. Тази седмица отгоре ще спъват плановете ви. Тъмън ще сте изпрали и селянин от горния етаж ще си изтръска пепелника върху прясно проснатите ви чаршафи. Телец. Някои ме обвиняват, че едно добро не казвам за зодиите. Ето, тази седмица телците ще бъдат здрави. Вярно? Е, как? Значи, на мене мога да разчитате. Вярно. Ще загубят парите си, ще открият, че половинката им ги лъже, ще се спънат в зарядното за телефона и е много вероятно да получат фиш от кат, но поне ще бъдат здрави. Ох, леле, как се изнервих. Трябва да се контролирам. Така, близнаци. В четвъртък банкомат ще глътне картата ви, а вие ще трябва да понесете загубата. Така де, не е хубаво да се обадиш на спешния номер на банката в 10 вечерта, обяснявайки, че стоиш пред банкомата до секс-шопа. Ами ужас. Така. Рак. Във вторник. Популярният мит, че блъскат храната с какви ли не консерванти, ще бъде напълно разбит. Киселото мляко в хладилника ви ще бомбира, а мандарините ви ще се спихнат. Миличките рачета. Душички. Лъв. Време е за ново начало. Във вашия случай за нови бушони, а после и нова печка, нов тостер и нов мултикукър. И да сте доволни, че телевизорът ще оцелее. Дева, очаква ви изпепеляваща любов с женен мъж. То вярно, че и вие сте мъж, ама какво да правиш? Пък и мъж Дева е като жена стрелец, сбъркана работа. Нали? Отгоре ми се казва, аз само предавам и изнасям. Везни. Положението при вас е на кантар. Или ще ви одобрят за кредит с твърде висока лихва, или ще ви намалят заплатата. Абе, и под наем не е толкова зле. Скорпион. Тази седмица ще изпаднете в морална дилема. Да кажете на най-близкия си приятел, че гаджета му изневерява, или да кажете на най-близкия си приятел, че спите с гаджета му. Каквото и да изберете, носете каска. Така. Стрелец. Стрелци. В петък мислите, че сте забили страшна мадама в дискотеката. Уви, бързо ще установите, че мадамата също има стрела където трябва. Козирог. На вас ще ви излезе добра възможност да се отървете от акнето. За тази цел не пропускайте за пореден път часа при дерматолог. Да. Водолей. Цяла седмица в квартала ще има авария и ще се къпете със студена вода. Риби. Ако сте студент, в сряда ще участвате в колоквиум. Ако не сте,
В сряда ви чака колоноскопия. Който разбрал, разбрал, който не е, ще му обяснят. Дано да не е късно. Ама аз си го обещах на самата себе си, нали, да се контролират нещата. Айде, че бързам и нямам време да се занимавам повече. Тези хороскопи са ми като да ти мине черна котка път. А сега, тук ще минат няколко актьори, само че те не са случайни минувачи. Нищо, че ще импровизират. Точно така, време е за традиционната съботна доза смях без предварителна подготовка. Време е за още звезди в ефира на БНТ 1. Сега завеста ще се дръпне и ще видим професионалните смешници Шизи Импро Театър. Аплодисменти за Илиан Илков, Яна Огнянова, Златин Цветков и Катя Бръмбарова. Готови ли сте? Не! Идеално! Да играем първата игра. Полуразпад е името на играта. Четиримата актьори ще изиграят една сцена, която ще продължи точно една минута. След това ще я изиграят за 30 секунди, после за 15, за 7, 3 и накрая, внимание, само за една секунда. Да видим каква сцена ще им се падне. Семейство украсява елха. Заедно с моето пате, аз ще дам начало и край на времето. Готови ли сте? Да. Да. Начало. Мамо, мамо, какъв ми е подаръка днеска? Купила съм ти. Всъщност не съм го купила. Дядо Коледа донесе едно колело. Да. Мамо, може ли да сложа върха на елхата тази година аз? Ела, миличка. Ела, ще те повдигна. Ела. Хайде. Хайде. Хайде, скачай. Скачай. Слизам през комина. Това е дядо Коледа. Това е дядо Коледа. Тук ли ми е колелото? Дядо Коледа, искате ли да ви сипя една ракия? Аз съм съседа. Дядо Коледа е съседа! Не съм... Не, аз съм дядо Коледа съм аз. Дядо Коледа е съседа! Аз съм съседа! Не съм, обърках се, аз съм, идвам от съседите. Ето ви пари за входа. Бързо. Айде да си ходя, че ме чакат и на други места. Ама защо е за скетове, дядо Коледа? Това е малко колело. Една минута изтече. Готови ли сте? Играем го за 30 секунди. Готови? Начало! Мамо, мамо, какъв ми е подаръка? Ами, дядо, купила съм ти колело. Не, всъщност, дядо Коледа ти е донесъл колело. Супер! Да. Може ли тази година аз да сложа върха на елхата? Да, миличка, ще те повдигна. Ела, хайде, давай. Слизам през комина! Дядо Коледа, дядо Коледа! Аз съм съседа. Да, знам. Дядо Коледа е съседа. Да, не съм съседа. Трябва да си ходя. Чакайте пари за вход. Тук ли ми е колелото? Тръгвам, че ме чакат другите деца. Ама защо е съседа? Свършиха 30, време е за 15. Мамо, мамо, мамо! Бутар какъв е? Дядо Коледа, дядо Коледа. Искам да сложа върха. Дай, мамо, дай. Два, три, четири. Дядо Коледа, дядо Коледа. Съседа съм, съседа съм. Съседа. Не, не съм съседа. Дядо Коледа съм. Трябва да тръгвам. Тръгвам. Седем продължаваме. Начало. Мамо, мамо, подарък. Дядо Коледа, ти не си искам. Дядо Коледа. Дядо Коледа. Седем секунди изтекоха. Продължаваме нататък. Три. Начало. Подарък, колело. Дядо Коледа. 3 изтекоха. Имате ланшот една секунда. Готови? Колело! Дядо Коледа съм! Край! Ами, такива са нашите импровизатори. Бързо свършват. Но много готино. Аплодисменти за тях! Продължаваме напред с поредната импровизационна игра. А тя се казва Само въпроси.
Това означава, че моите колеги актьори ще говорят само с въпроси. Задаваш въпрос, отговаряш въпрос. И това е. До момента, в който някой не се издъни и запелтечи и не говори с въпрос. Тогава ще чуе този звук. Това означава, че сменяме артиста и така, и така, и така въртим. Или пък може да чуете този звук. Просто ако аз реша, е така. Що? Щото съм пич. Правилата са ясни. Трябва само да ви кажа локация. Място, къде се случва действието. Колеги, вие се намирате на националния стадион. Да играем само въпроси. А кои играят днеска? Лески ЦСКА, устройвали ли? Ти за кого си? Така как ме гледаш с червеното шалче? Вие играете ли футбол? Не си ли личи? Хареса ли ви моя екип? Да. Да? Мамо, мамо, а защо те я търчат там след топката? Виждаш ли бълния чичко е там с синьото? Е? Извинявай, грешката е моя, грешката е моя. Си е въпрос? Си е въпрос? Чувал ли си някога какво е съдя? Кой? Чувал ли си някога какво е съдя? Какъв е този човек? Извинявайте, спрях матча. Бихте ли спряли да ме псувате? Аз не псувам тебе! Кога ще свърши матча? Колко е часа сега? Не е ли 7 без 15? Точно така. Искате ли 7 кипонички? Колко струват? Имате ли пари? 5 лева стигат ли за двете? Имате ли да ми върнете? Имам 10. Искате ли да ви оставя бакшиш? Добре. Добре. И в твоя сандвич ли има черви? Чакай да видя. Добре, шиша. Откъде го купи това? Виж ли унази жена руса там с тарелката? Има ли време до началото на второто по време да изсичам? Кога започва второто по време? Сега колко е часа? Айде! Разсипа! Разсипа! Искате ли сандвич черви? Сандвич черви? Полезни ли са? Имаш и 6 лева. Еко било ли са червиите? Ял ли си червей с протеин? Искате ли от витамин С? От моите. Ма защо ме атакувате от две страни? Коя избирате от двете? Коя го дава по-евтино? Искаш ли промоции? Всеки ден. Може ли и двете? Имаш и витамин С. Моля ви, моля ви, моля ви. Моля ви, ще минем в един съвсем друг нощен блок. Един билет за сектор Г, ако обичате. Добре. Вие ли продавате билетите? Не виждате ли, че съм на касата? Чували ли сте някой, че продавал сандвичи с червеи? Виждали ли сте едно високо момче? Един много хубав ли е? С носи една тава. Много уважаеми приятели, преди да ни е показала тавата с черви, които съм сигурен, че се окажат торни черви, нека да ги аплодираме. Благодаря на нашите импроколуси. Очакваме ви след седмица в събота вечер с БНТ за още забавление. А шоуто продължава след малко, когато ще чуем самата Тони. Не ни пропускайте! Събота вечер с БНТ почти завърши. Преди финала е време за музика. Сега ще поканя на сцената една певица, която е от малкото станали известни буквално за една нощ. После съдбата я изненада и се наложи да се бори за живота си. Но вече е напълно здрава и завидно добре го празнува този живот с качествена музика и нови песни. В последното ще се убедим и ние съвсем след малко. Дами и господа, посрещнете с мощни аплодисменти Тони! Много добре, перфектно. Как си? Първо да ти благодаря, че дойде, намери време, защото ти преподаваш, правиш музика, правиш нови парчета. Благодаря ти, разкажи ми за това ново парче.
На микрофона, разбира се. Да, винаги, моля ви, на микрофона. На микрофона. Първо, благодаря за поканата. Песента се осъществи с Национален фон култура с помощ, с тяхна помощ. Напоследък те подкрепят много българската музика, за което искам, нали, да благодаря. Видеото направи Александър Молов, с него работи за първи път, направи и страхотно видео. Песента, музиката и текста написах аз. Подозирам, защото вътре за спасение пак става дума, много, много интересен текст. Ами, благодаря ти. Да, спасение може да бъде от много неща. Така че човек може между редовете да чете в този текст. Сега няма да обяснявам точно за какво става то въпрос, но то се разбира, да. Кажи ми кога и къде, ние може да я следим, естествено, в социалките, Инстаграма, но и там може да разберем програма, но кога и къде предстои нещо много яко да видим? В момента влизам в студио да записвам нови неща. Цял албум ще има ли? Да, цял албум ще има, така че това ми предстои. За сега ангажиментите са малко на по-заден план, не казвам, че няма да има, но в момента съм се фокусирала върху новия проект, нови проекти. Не за първи път снимаш кон в твое видео. Защо? Ами, първо, мечтата ми от малка беше да яздя. Но така се случи в живота ми, че не отидох до конната база. И някъде вече четвърти месец ходя в конна база, която яздя. Там се запознах с едно прекрасно момиче, Нектария София, която се казва. Тя е с гръцки произход и тя снима в клипа. И съм много благодарна за това, че ми предоставиха възможността и да снимам целия клип в Иваняне. Конна база Иваняне. Да, и това ще да питам, мястото, локацията къде е, защото локацията, това също е много специално за място. Да, то е доста, как да кажа, underground място. И дори режисьор е, супер, тук е мръсно, тук не знам, не може, е много яко. Няма да го патинираме, да, то да. Си е яко. Така бит. Че всички даже казват, абе, какво е това място? Особено, нали, там е кадрите от едните снимки. Ами, това е конна база Иваняне и съм благодарна за това, че ми дадох възможност да снимам там. Толкова много имаш да ми разказваш. Много имам да ти разказвам. Ще се радвам да дойдеш на черното диванче. Да. Нямам търпение обаче да чуем песента сега. Но преди това аз трябва да закрия събота вечер с БНТ само за тази седмица. Ако искате още, отидете на bnt.bg, както и в социалните ни мрежи. След малко започва моят плейлист. Не го пропускайте. Бъдете с нас и следващата събота отново в 21 часа по БНТ 1. А сега аплодисменти за Тони! Толкова прости, винаги ли чувам аз? Ти дойде сега, живота да спасиш, любовта към мен обърна целия ти свят. Ела и ме спаси, за да полети. Хората за мен говорят, колко съм различна аз. Винаги над мен надничат и казваш думите им нямат глас. Ти дойде при мен, живота да спасиш, любовта към мен обърна целия. Ела и ме спаси, за да полети. Ела и ме спаси, живота да променим.
Преди да ми бъдем по-долу, че се стигаха там, където се наричаме от много.